това, защото не те предизвиква конфликта. Най-напред операторът на BTV е ударил телефонът му и го е събавил на земята. Не може да има двойни стандарти. Докато циганите изявили се като престъпници и нарушаване на закона, те българина, родолюбеца, който се изправи, докато властта бездействаше. Той се изправи на границата срещу насочваната миграция на мюсюлмани и ислямисти, срещу незаконното нарушаване на българските граници. Този човек трябва да бъде незабавно освободен. Нека нашия призив да стигне и до съда, и до прокуратурата. Не могат да се прилагат двойни стандарти. Циганите да бъдат освобождавани под гаранция, един от тези, които биха децата тук в Асеновград, срещу платена гаранция е освободен. Не може само парата да бъде задържан, а да не бъде задържан и операторът на BTV.